Ако все още не сте решили къде да отидете на почивка през лятото, сега ще ви дадем едно много хубаво предложение. Слънце, море и пеля – това са само част от нещата, заради които трябва да посетите Валенсия. Колегите от Deutsche Welle се срещнаха с група граждани на града, които най-добре познават скритите кътчета на Валенсия. Нека видим техните предложения. С повече от 300 слънчеви дни в годината и средна температура от 19 градуса по Целзий, пристанищният град Валенсия е третият по големина град в Испания и е идеална дестинация за пътуване по всяко време на годината. Казвам се Ракел Мартинес. Обичам Валенсия заради времето, а също и заради хората, защото тук са наистина мили и приятелски настроени. Определено трябва да посетите града на изкуствата и науките Калатрава. Градът на изкуствата и науките е проектиран от Сантьяго Калатрава през 90-те години. Футуристичните сгради формират развлекателния и културен център на Валенсия. Колоезденето из града стана много лесно, защото всичко е организирано по много удобен за велосипеди начин. Валенсия се превърна в зелен град, което е добре. Паркът Хардин де Турия беше река преди наводнението през 50-те години. След това тя беше отклонена. Това създаде един от най-дългите паркове в Европа. Тук е наистина зелено и много приятно за разходки или каране на колело. Ел Хардин де Турия е дълъг над 9 км и се смята за зеления дроб на Валенсия. Идеалното място за почивка в сърцето на града. Ако сте във Валенсия, трябва да посетите Централния пазар. Това е историческият пазар на Валенсия и е изключителен. Тук може да намерите всички продукти от региона и качеството на продуктите е най-доброто. Пазарът на Валенсия в стил Арново е построен в началото на 20 век. Това е един от най-големите пазари за пресни продукти в Европа и е с площ над 8000 квадратни метра. Декорациите са алюзии за предлаганите тук продукти. Казвам се Микел Бу и съм каноник на катедралата. Най-добрата гледка е от Ел Микалет. Горе наистина е красиво. Камбанарията е построена в готически стил и е висока почти 51 метра. От тук се виждат дори морето и градът на науките Калатрава. Казвам се Хосеп Гомара. Аз съм историк и работя тук от 4 години. Кулата има 207 стъпала. Все едно да се изкачиш на 15 или 16 етажа. Трябва да си малко атлетичен, но не е толкова зле. За да изкачите планина, трябва да се напрегнете повече. Казвам се Борха Девис и живея в Валенсия. Роден съм в града и работя като земеделски инженер. Обикновено ядем паеля веднъж или два пъти седмично. А едно от най-добрите места за ядене на паеля в Валенсия е бар Кремает. Валенсия е столицата на паелята. Тук ястието с ориз е измислено от селското население между 15 и 16 век. Оригиналната, типична паеля валенсиана се прави с заешко и пилешко месо. Версията с морски дарове е добавена много по-късно. Казвам се Нестор Вакаро. Аз съм управител на бар Кремает. А ако ще говорим за паеля, паелята е част от културата на Валенсия. Можете да едете много добри ястия в Испания, но ако искате да едете ориз и паеля, трябва да дойдете във Валенсия. Валенсия – град между традициите и модерността, който предлага много разнообразие.